Двугодишният US Treasury Note вече носи по-голям лихвен процент от 30 годишният Treasury Bond. The credit market is breaking. Какво означава това? Първото нещо, което искам да спомена, е следното нещо. Забелязате ли това оранжевото, когато се качи над това, над, как се казва, над синото, като ето тук, това е dot-com bubble. Следващия път, като се качи, 2008 година. Следващия път, като се качи, беше Рона Краша. Не се е качил, но го доближи. Следващия път, като се качи, сме днеска. Не знам как да ви обясня. Зле са нещата. Много са зле нещата. Какво означава точно и тия думи и тая графика? Какво ни показва? Тая графика ни показва следното нещо.